Любовни триъгълници. Това е много странно нещо. Little Wing написа в кровати.com, че е влюбена в две момчета. Това е невъзможно. Пише. Ето историята ми. Значи. Един от момчетата е много щастлив и аз съм щастлива, когато съм до него. Което ме кара да се засмея, когато съм разстроена. Има още едно момче. Когато е той до мене, сърцето ми започва да тупа още по-силно и мисля за него с часове след като го няма. Чувствам се едно и обичам и двамата им, но имам различни чувства към тях. Усещам ги едно съм влюбена в двамата. Мисля, че любовта не съществува, но сега съществува и то за двамата. Какво да направя? Слушай, Аманда, първо, така ти е името, нали? Аманда, странно. Чуй сега, какъв ти е проблема? Проблемът е, че си влюбена в двама и се хваната в един любовен триъгълник и двамата не знаят. Виж какво трябва да направиш? Отиди им кажи просто. Точно да отидем кажи. Кажи им на двамата се бегали на едно място и им кажи, чуй сега. Тук сме хванати в един любовен триъгълник и двамата ви харесвам, не знам кого да избера. И разбира се, и двамата ще кажат, избери мене. Но разликата е от теб. Какво правиш? Питаш и двамата какво знаят за тебе, питаш ги какъв ти е любимият цвят, питаш кога ти е рождения ден, как се казва майка ти, къде работите, и така нататък. Задаваш им въпроси на всички, две думи, задаваш въпроси на единия и задаваш въпроси на другия. И който знае повече за тебе, значи той повече те обича, значи той повече те харесва. Това означава, че избираш него. Ако все още си влюбена в другия, просто забрави за него. Вече ако си влюбена в двама, и тогава вече е голям проблем. Така че просто събери ги двамата на място, кажи им, хван сме един любовен триъгълник. Ако започнат да се бият, спокойно бият се за тебе. Който печели, може би вероятно, ще бъде твой. Но. И вече това е, ако са любовен триъгълник. Кажи им просто, не го крий от тях, защото ако разберат, ще кажат: о, мъгът, ти си ми изневерявала, мразя те. И двамата се заминат. Сега в момента имаш двама. Имаш две момчета в момента за твоя живот. Обаче, ако те разберат без ти да им кажеш, ще кажат: о, мъгът, ти ми изневеряваш и бле. И накрая ще останеш с нула. И двамата се заминат. Така че просто отиди им кажи. Ако един от двамата каже: о, мъгът, ти ми изневеряваш, махам се, не иска да те виждам повече, значи с другия тръгваш. Другия ще ходиш. Това е. Няма спор тук. Това е. Кой друг да кажа?